Снимки на лъв в много-много тежко състояние обиколиха социалните мрежи и твърдеше се, че става дума за лъва в зоопарка в Кюстендил, който от години е с отнет лиценз. Оказва се, че на снимките не е кюстендилския лъв, а друго животно от зоопарк, който до момента не е установен. И въпреки това, дискусията за това какви са условията за животните в Кюстендил остава за опасенията на природозащитниците и отговора на парковите служители. Нека да видим в репортажа сега. Когато влизаме в зоопарка в Кюстендил, Шака лежи спокоен в клетката си. До себе си държи конско месо и ръмжи, за да го пази. По никакъв начин животното не изглежда недохранено. Силният вой на лъва напоследък специалистите в зоопарка в Кюстендил обясняват с неговото цветущо здраве, а не с предсмъртната му агония. Колкото по-надалеч се чува гласа на мъжкия лъв, това значи, че е толкова по-добро физическото му състояние и здравословното състояние. Няма как едно животно, което умира, да издава звук, който се чува на 15 км през дена. В случая мъжкия лъв прави това нещо, за да може да покаже докъде е неговата територия. Такъв лъв в дивата природа със сигурност не може да се види. Лъва ни е перфектен. Не и според природозащитниците. Те са убедени, че Шака страда в клетката на зоопарка в Кюстендил. Това е едно животно, което никога през целия си живот, така да се каже, не е виждало слънцето. Той е живял цял живот на един бетонен пот, той не е стъпвал на трева, дори не може елементарни свои естествени инстинкти и естествено свое поведение да прояви, просто защото е отглеждано в една менажерия. Лъвът се преглежда редовно от ветеринарен лекар, казват от община Кюстендил. За неговата възраст е в много добро състояние, бих казал. Извършват се редовно профилактични прегледи, обезпаразитяване също се извършва на животното. Най-вероятно лекарите, които го преглеждат този лъв, не са специалисти по диви животни. От друга страна, осигуряването само на храна на едно животно не е предпоставка за това то да се чувства добре. Това са някакви минимални изискванията, защото просто без храна животното ще умре. Но това не означава, че когато едно животно е нахранено, то се чувства добре. Предмет на дискусия е и въпросът достатъчно голяма ли е клетката на Шака. Клетката като условия отговаря като размер, казвам квадратура, на изискванията. В момента клетката мериха преди няколко месеца проверки пак 52 квадрата. Това може би са минималните размери за клетка за такова животно, които са въведени не защото реално се чувства добре животните в тях, за да могат такива зоопаркове като този в Кюстендил да покрият условията. От община Кюстендил са готови с проект за мащабна реконструкция на зоопарка. За сега обаче не е ясно кога това може да се случи. Единственото, което е проблем, и то не е малък естествено, е финансирането на този проект. Че този проект е актуален от 2011 година. 10 години не е изпълнен, така че аз не мисля, че ще има скоро възможност да се изпълни този проект. Според природозащитниците е крайно наложително да се преосмисли стратегията за зоопарковете в България и тези, които не отговарят на изискванията, да бъдат изцяло закрити.